Коста, Баценко, Добър вечер. Пак ли си ти? угаси фенера, че светиш в камерата. Как ме плаши, да бе? Какво правиш ти? За риба ли си бил? Да бе, тама сега излизам. И какво има? Калве? Тук фанах две риби, бе. Я да ги бе. Какви сте с риби, бе? Амур, бе, амур. Който и таран? Амур. Амур, колко са големи тези, бе? Не знае. Я го дигни. Не мога, бе. Дигни, бе, дигни го да се види. Човек сега, аз съм пил сега. Дигни ли? Ти пиян ги фащаш. Малко го дигни го да видим колко. Аз съм слаб човек. Пиян. Горе-долу. Не знам, 40. Дигай. Не мога, бе. Колко? Има ли 40 кила? Това много дебил да ти кажа. Не, аз някой път дигам по 60 кила, ама сега... Как да ти кажа? Горе-долу 32-3 килограма, може да има. Голяма риба. Малял напуска. То си е бебето му. То си е бебето. Бебе, той е бебе, бе. Виж как го прави. Оп. Ама и тук до 17 кила като няма. Ага. Добре. Къде ги фана, бе? Такива реката, Дунав. Той Дунава ли? Да, бе. И има такива риби ли, бе, човек? Ще голяма риба, бе, ама то им прилича на таран. Се подиграе, бе, таран. То таран толкова става. Те ли? Да, бе, таранти стават малки. Те са малки, по кило. И тарани, бе, подиграеш ти, бе. Аз да хода на плувка някъде. То голямо, тото и бременно, то ще има бебета, сигурно. Тото и бебето му. Не, бе, то те изглеждат, разбираш. Те са големи тумбаци. Да, бе, те амурите таки, мислиш, ще стават по 2-3 метра. Толкова стават, горе-долу. Обаче растата ще... Като порасва дълго и после става широко. Да, бе, както хората сега, има и ниски дебели. Такива, то и амурите са тъй. Ама амури. Виж какви хубави глави имат. Остри тук те имат, виж ли, имат и ние. Ето и пука мрежите, като джасни. Неговата мама да е, бас. Виж ли, ето и има такос. И като джасни, проби окото. Той мръдна то. Мръдна, бе. Ай, буреца, бе. Ето на сухото. Няма страшно, бе. Добре. Наистина мърда, бе. Мърда, бе. Какво да го правя сега, то животинка? Ще изкарам сега някой лев, какво да прави? Еш какви люспи има. Я да. Големи. Еш каква пендара. Той се отъни. Да имаш пари като на амура, люспите. И ти голями чувал имаш, бе, човек. Какъв то чувал, бе. Така са кали старите хора. Такива чували ти трябват. Големи, да. Един чувал. Аз с този ходих по-рано. На едно състезание бях влязъл в него.